Благодаря, че чете и коментира това, което казва. Повтарям, не го прави често, аз много ценя неговото мнение, защото той е действително един изключително добър дипломат. Той на времето каза, че с Албания ще си поделяме Македония, нали? Но се оказа неправ, така че не винаги и прав. Само искам да кажа, че аз дадох пример на моето изказване на българо-американската камера на 20 годишнината и че американският бизнес трябва да бъде за пример и да не се допускат корупционни схеми, каквито са допускани в проекти, които аз многократно съм казал. И самия проект Белене беше заченат по такъв корупционен начин. Никой не го оспорил до ден днешен. И се похарчиха милиарди пари, още от 2006 година не се построи. Така че аз също бих се обърнал към тях. Не ги ли е срам от техните братя, най-добри приятели, славяни, православни, българи, да плащаме най-скъпия газ в Европа десетилетия наред. Ние действително полагаме огромни усилия Брюксел или Европейския съвет, решенията, които взима Европейската комисия, европейските държави, максимум да подпомогнат Турция, за да стоят бежанците тук и в зоната за сигурност. Турция даде пример за това как се умява да овладее бежанския поток. Всъщност това е държавата, приела най-много бежанци до този момент, над 2 милиона. Само през последните месеци са родили 66 000 бебета, така каза министър-председателя, което показва само мащаба на този проблем. Турция разчита много не само на своите съседи, но най-вече на Европейския съюз, на контактите с Европейския съюз, така че посещението на премиера Борисова в момента беше изключително навременно в навечерието на срещата на върха в Европейския съюз. Така че от резултатите от тази среща също ще бъдат коментирани на срещата на министър-председателите там и се очаква в бърз порядък да се намерят решения и обща стратегия между Европейския съюз и Турция за възпиране на бежанците.